Отидох в кухнята да стопля водата, я за чай, я за друго. Изтисквам и лимончето и сърцето ми намигва. Слушам се, дали няма да речи да издаде тайната. Дано, ама надали, подминаме и сега. Изпих си всичкото като добро дете. Сърцето си топти в такт с неговата песен, няма и намерение да споделя каквото и да било. Хайде пак стаята пред компютъра. Викам си, сигурно ако не я опитам, само ще си каже. Така само зор му давам. Отварям мейла, изтривам последните няколко писма, спам, преглеждам нюзлетерите, нищо лично. Минавам към Фейсбук и пресата. Моля, това не го правете от дома, особено в неделя или в единствения почивен ден. Само и единствено политика. Статии, всичките коя по-черни. Ама какви да са? Скоро ще чукнем следващото лято, а онези в парламента халхавер си нямат да си отиват. А народа им пее и все една песен. Оставка. Какво мислят тези хора да правят, не знам. Ама да оставим лятото. Още е зима или поне февруари, макар че и навън си е същинска пролет. Пролет е и още как. Ама не е каква да е, а украинска. За разлика от нас, от тях вали сняг. Много сняг валя и кръв тече. Хората излязоха от къщите си и вместо да морят и високоумстват колко им е зле, отидоха на Майдана. Там ядоха, там пиха, там спаха, там се събуждаха, там живяха. И извикаха пролетта. И тя дойде. Сърцето пак намигна. Този път обаче и аз чух. Защото влязох в тона на песента. За Украйна. Момент. Ето я и нея. Пей сърце, пей за Украйна, за свободната нова земя. Пей за силата безкрайна, пред която светът онемя. Пей сърце, пей за Украйна, стана пример за всички от вред и победата е трайна. Пренарежда световния ред. Пей сърце, пей за Украйна. И не тъй да заспиваш нощес, че земята ти, незнайна, тъне в кал и тежък регрес. Пей сърце, пей за Украйна, че България днес е наред. Да се вдигнем всеотдайно, нашата пролет да цъфне навред.